Учителките много хвалят Калина, че си яде всичко. Всичко. И виждаме, че се е научила. В детската градина сама се е научила. Малкото прасенце, прасенцето малкото. Така по-бързо ли става, мани? Айде сега с лъжичко. Кой се капа и не иска да пуска? Кой се капа и не иска да пуска? Леле, как се обаза това детенце малко. Чакай да надигнем така. Айде с лъжичката, тати. Да покажеш, че можеш. И че не даваш никой друг да те храни, освен ти. Дай малко да се запърши. Че много са малко.